91 кг и над 91 кг. И най-техничните състезатели на третото републиканско първенство мъже фул контакт. Категория до 91 кг. Тодор Ганчев, Светкавица, Търговище. Републикански шампион в категория до 91 кг. Тодор Ганчев, Светкавица, Търговище. Да излиза за награждаване. Републикански шампион в категория над 91 кг. Христо Христо, фаворит Долен Чеплик. За най-техничния състезател. Състезател на третото републиканско първенство за мъже фул контакт град Шумен е определен Марин Чонгов, сервиз за сигурност и интервенция с негови подвластници Камен Пенчев, Полюс Племен и Валентин Варбанов, частен спортен клуб Винак Шумен, като млад перспективен състезател. Наградите ще връчи Марко Марков, европейски шампион за професионалисти 1992 година. Yeah.